Така, здравейте и добре дошли в българския летсплей. Ще играя с моят приятел Форест в моя сервер Pickleville, който е много забавен и също така има и други хора, които играят в него и ще оставя IP-то да го видите. Не знам къде ще оставя, не се така. Say something. Yeah. Yeah, baby. Yeah. Аре, идвай се. Окей. Къде ще ходим? Не знам някъде далеч. Хубаво. Аз сега гледам мап. Онлайн мапа ли? Yep. Окей. Зиро, Какво? трябваше да се телепорти някъде далеч. Няма значение. Оле, човек, това там не е ли на Мони тук исторката? Не знам. Не, това беше на това. На Митака ли какво? Вайпер. Не, Вайпер. Как бе, там не оцеляваха ли моните, бе? Абе, човек, там оцеляваха моните, бе. Абе, си аз викам, значи, дай ми го сюда, ще спрем клипсо, докато не намерим къде да оцеляваме. Скоро ще се пазим с вас. Спокойно. И така, ето, че пристигнахме на нашето място. О, има Тимбър мод ли, бе? Ти не знаеш, че съм инсталирал Timber Mod, бе? Не. Омага, то още от началото го има. Супер уникално. Я да си направим Джобс. Да. Йоло, човек, колко мани имам? Джой. Окей. Значи. Enchanter, Weaponsmith, Digger, Builder, колко трябва, бе? Колко може да се добавя? Не знам, само че трябва да си махна парите. 4, значи 4. Добре, значи Join, Аз ще си видя моите jobs. Speaker, Jobs, join, значи digger, miner, farmer, jobs, join, farmer и jobs, join, какво, не fisherman, builder може би, да и builder, е готово вече, трябва да имам, Miner. аз имам miner, аз имам digger, miner, farmer и builder. Макс работи са 4. Аз ще си направя, такова, Пасенци! бейт, а не. Кой е това Carpenter, бе? Кое? Carpenter. А? Кое? Carpenter. Къде да знам, човек? Добре, Builder. Да. Builder ще си направя. И още едно, и такова. Farm. Окей. Така. Тук намерих пещера, бе. Чакай малко дърво. Пещерата ли си? Не, Аз стигах в пещерата. влизам. Не бих казал, че това е пещера. Всъщност е пещера. Си! Да. Къде се учех да ми казах, че в пещерата? За теб. Оле, намерих въглища. О, Бей. бей, да. Пум. М. Големи сме ретарди, човек. Да. Пум. Е. Си, бе, ще тъфува, човек. Левиос. Iron. Левиос. Iron, everybody, Iron. Между другото, само ние знаем за какво го. Да. Де паднал? Някаква дупка. Не,
не към мен, баси. Разруши ми меча. Никой. Превърнал. Си. Ела тук надолу, ела тук надолу. Разруши ми меча, бе, човек. Аз? Не, крипъра. Как тя? Ела тук, ела, намерих нещо, бе, човек, ела, бе. Аз съм... Какво? Зомби. И... О, не мира, ела тук бързо. Големи сме детали. Ела, аз направим малко вагли, бе, човек. Абе, човек, аз тук съм бил, бе. Би съм. Абе, къде идват тия счивани зомби, това е човек? Да прави малко пак. Бързо. Това ще правя. Чакай, че някакъв ретард игра в момента. Какво каза? Че игра като ретард. Че взема. Флаш. Да, сложим тук по-вин, дето показвам какво намираш. Да ти покажа какво намерям, ли? Да. Окей. О, булдозер, джобха с коста джил. Как ще ми коства мъни, бе? Те това се оплакваха, май не иде. Фук се оплакват. Where are you going, bitch? Where are you going? Намерих зомби. Какво на мен? Зомби. Вау. План пупи? Еш. Куки. Си човек, само ние знаем за какво говорим. Дай ми едно такова, бе. Пържола искаш ли? Не, ще пътила. Аз съм гладен. Хубаво. И... Дай ми пак. Фак ли? Пак. О, ендер, фак. Ендер. Аз първа Look, въглища. specialize. Какво? Look. Люк. Тук ще спешилайз. Май брат. Пак. О, човек, им чух, че въглищата дават вече по-малко XP. Към мен. Пак погледнах към ендермена. Джо, не си. Да. Бах ти. Крисфа, малко. Оле, убих ендермен. Дропна ли ти нещо? Пак ми е феймъс, не. Всъщност, чакай, няма. Добре, ела тук ми дай пак. Къде си, бе? Да. О, той за какво пита? Не да отговаря. Не де къде си седи. Добре, ела тук и ми дай пак ли е фейс. Мога да намеря, бе, човек. Някъде тук, да видя. Маш шанс. Човек пропуснал си айрон. За какво пишеш бъба? Това. Къде си, бе? Къде си, бе, бич фейс? Чакай, че копая, бе. Абе, не, що не можеш да се удрами, бе? Що? Защото сме в такова, бе. В тим. Давай, ние сме тим Пикъл. Как? Си, Пикълс! Трябва да потепвам това, защото ще ми го грипнем, че ми вземат диаманти. Кое? Където го... където беше пи. Където? После като спрем да е такова. Fuck you, зомби. Fuck you. Между другото си нали значи му... Чакай. И сега така може да играем цял ден. Знам, аз съм мисля да правя. Да. 50 епизода. Да. Някой бил ли вече Ender Dragon на сервера? Виж какви са малумни. Ни дей човек си после като гледат клипа. От супер бавни си, да. Оле, Оле, спомни си го 11 годишния, къде ми е бил дешен, спомни си го. На пулс. Холя. Където е питал ще ли станем гаджета на хубава. Майнкрафт, да. На Дирай, 11. саре. Или пък ония на 13, какъв беше там, както слушаше, ти чувато мене. Ще трябва ли ти още факли? Ти си ми дал нито една факта. Как да не съм ти дал, бе? Ти си ми дал факта. Човек, къл нещо съм ти дал. Не си ми дал, бе. Добре, не мърдай. Да, не съм те видял. Как да не съм...
Човек в клипа го има записано, че съм бил до тебе. Или си бил някакво зомби или нещо от сорта. Ето, ето! I found a glory hole. Погледни ли, човек? Отиди назад. По водата ти пусна факли. Добре, не отивах къде трябваше, ама пак. Нищо не види. Вире. Абе, човек не там, а долу е... Мам... Айде пусни долу пак. Да, Дойдох ли до теб? да. Ще да по-лесно ти ги дам, макар Да. Така ще ми 20 часа си го внимава. I'm special. О, да, Трябва ли ти храна? Не. Между другото, вече ротен флеш може да се прави в ледър. Ледър хозен. На, съм. На, сон. Фри пай. Да, сон, това е. Той човек намери храна. Между това вече си направим къща, защото имаме... Не знам, то дървото винаги мога. Има голд, Какво? Голд. Голд бе. Голд ли? Опа. Това ли си? Четвърти. Аз съм 6. Между другото, аз викам да не използваме шопа. Що? Аз имам 35 000. Така да е. Давай, човек. О, взех си голден лег, такова. Панталони ли, бе? Пак. Нищо, бе. Давай. Мамо, така да ми дай. Давай. Давай. Давай.